Айде. Здравейте на всички. Благодаря за днешната оказана на чест от пастор Ани от Бог да споделя това слово с вас. Днес ще говорим за мъдростта. Започваме с притчи, една може би от най-харесваните книги в Библията. 9 глава, 4 до 6 стих. Всеки, който е невежа, необразован, неук и глупав, безразсъден и неразумен, е поканен. Всички сте добре дошли на моята трапеза с месо и вино. Ако искате да живеете, това са думи на мъдростта, предайте глупостта си, или казано с други думи, откажете се, спрете да правите усилия, признайте, че сте поразени и нека разумът да направлява стъпките ви. Така. Искам да видим тук, че поканата не е отправена към учените хора, не е отправена към хората с много висше образование. Не казвам, че образованието е лошо, не искам да ме разберете неправилно. Обаче има хора, за които образованието е като един вид престиж в обществото. И една от основните причини хората да искат да трупат знания е за да демонстрират превъзходство, да се чувстват значими и да получат признание. Обаче, ако това говори за някаква вътрешна липса, вътрешен дефицит, за да можем ние да се чувстваме полезни или видяни от другите, на нас е ясно, че не липсва нещо. В 1 Коринтияни се казва първи стих от 1 глава 27 стих. Бог избрал това, което е безумно и глупо в този свят, за да посрами мъдрите. Така че ние виждаме, че думите на мъдростта не са отправени към онези, които се чувстват и се възприемат като нещо повече от обикновения човек. Напротив, Бог търси точно такива счупени съдове, буквално, които са, с две думи, не стават за нищо. Погледнеш, ще кажеш, това нещо е за буклука. Обаче, когато Бог срещне всеки един от нас, ние реално представляваме точно такъв вид съд. И за него е удоволствие, ние всички знаем, че Бог е творец, от тези изчупени парчета да възстанови съда и да направи един шедьовър. Така или иначе, нито един от нас, в Римляни 3 глава 11 стих, нито един от нас, евреи или езичници, не разбира, не схваща, не проумява, не може да вникне, нито пък търси Господ. Ако Бог не дойде към нас, ние всички знаем, че ние няма да отидем при Него, защото това е заложено вътре в нас. И по-нататъка, т.е. в Яков 1.5 се казва, ако на някой от вас му липсва или не му достига мъдрост, нека да иска от Бога, който дава на всеки щедро, обилно, богато, без да го смъмря, укорява или обвинява. И тя ще му бъде дадена. Работа е там, че никой от нас няма мъдрост. Всички се раждаме лишени от нея. Лошото е, че докато растем, ние си изграждаме някаква наша собствена мъдрост, която е като някаква крепост и гледаме в случая от родителите. Поддържаваме на тях, копираме на тях. Обаче, ако семейството не е здраво и ако бащата не си е на мястото, няма какво да почерпим. В случая няма как, ако един баща е алкохолик, ако ходи по други жени, не се грижи за собствената си жена, не се грижи за децата си, няма как неговото дете да види нещо положително в него, а камо ли този баща да го учи на морал, на ценности и на поведение в обществото. От друга страна,
когато няма откъде да вземем нужната мъдрост, много често насочваме към източници, които са забранени от Бог, а именно окултизъм. Едва ли има човек в България, който да не се е докосвал до такъв източник на знание и на мъдрост, понеже всеки един от нас иска да научи какво крие бъдещето за него. Вижте, няма проблем, когато ние не познаваме Бог и нямаме знанието за това нещо, Бог не нас осъжда. Обаче, имаме ли знанието вече за него? Първото нещо, което трябва да направим, да се покаем. И последиците обаче се остават за наша сметка. Така че това не е чак толкова лошо. Хубавото е, че Бог не ни осъжда и не ни забива, както казах по-горе, ако не ни достига мъдрост, както по принцип не ни достига, и ако ние отидем при Бог и осъзнаем, че имаме нужда от нея, той няма да ни, когато сгрешим, когато примерно трябва да извършим нещо, не сме се допитали до него, той не остава да си видим грешката, обаче после не ни осъжда, не ни каза, виж всякакъв си бунак. Нали? Докато човека ще го направи, човека ще дойде, защото винаги отстрани изглежда по-лесно, винаги отстрани всеки има готов съвет, има готови думи, но когато трябва другите да вземат решение, се вижда. Така че хората отхвърлиха и изоставиха Исус, обаче той никога няма това нещо да го направи спрямо нас. Точно обратното. В принцип тези грешки, които правим, защото всеки един прави грешки, всеки един е взимал неправилни решения в даден момент от живота си, всеки един е постъпвал прибързано, импулсивно, водил се от чужди съвети, но в крайна сметка винаги има шанс за поправление, винаги има шанс за корекция. И точно тези ситуации са възможност за Исус, възможност за нас да се обърнем към Него и да осъзнаем собствената си слабост и немощ. Притчи 9:10. Почитай, уважавай и се покорявай на Господ. Или това е страха от Господ. Това е началото на мъдростта. Или всъщност това е нейната същност. Обаче по-нататък се казва, че за да притежаваш разбиране, схващане или разум, ти трябва да познаваш Святия Бог. Значи, ако ние не развием близки отношения с Него, няма да получим мъдрост. И целта е да се стремим да се приближаваме към Него, но не с думи и с устата си, но с сърцето си и с делата си. И да търсим дълбочина. Ако ние искаме мъдрост от Господ, ние трябва да сме готови да признаем, че нашата собствена мъдрост ни струва. Трябва да дойдем до точка, където да осъзнаем собствената си слабост и зависимост от Него. Обаче, докато дойде това време, ние се водим от нашата гордост, която често ни казва, ти можеш да се справиш сам. Не ти трябва чужда помощ и така нататък. И когато започнем да искаме мъдрост, ние не можем да станем мъдри изведнъж. Това е процес на все едно като едно семе да го вземеш и да започнеш да го поливаш, да го отглеждаш по същия начин. Ситуация след ситуация научаваме се да разпознаваме от опит доброто от злото. Не понякога, но много често е най-съща грешка, повтаряме няколко пъти, докато най-накрая разберем, че докато думите на Бог пробият главата ни, вече скажем, от следващия път вече няма да правя така. Ако имаш разбиране, мъдростта казва, ако имаш разбиране, разум, ще видиш, че моите думи са точно това, от което имаш нужда. Нека указанията и
наставленията и знанието да означават за теб повече, отколкото сребро или най-чисто злато. Мъдростта е много по-ценна или с много по-голяма стойност, отколкото скъпоценни камъни или нещо, което искаш, желаеш или жадуваш. Или т.е. душата ти желая. Така, много хора си мислят, че когато натрупат някакви активи, някакви богатства, че когато са на някаква значима обществена позиция или пък имат добре платена работа и с това всичко приключва. Те са подсигурени за бъдещето и нищо лошо не може да ги сполети, нищо не може да ги разклати. Обаче точно обратното се казва в този стих, че среброто и златото в сравнение с притежанието на мъдрост струват нищо. Работа е там, че ние трябва да развием способност да приемаме наставления и указания. Трябва да развием способност да приемаме корекция и да започнем да се учим. Само, че ние не искаме да се учим. Не искаме някой друг да научи. Ние смятаме, че ние сме достатъчно учени за себе си и когато някой Бог, т.е. когато изпрати някой към нас и е вложил думи в устата му, ние някак си ги чуваме с едното ухо, пропускаме ги през другото и те заминават. Обаче след време, като настъпи ситуацията и се сещаме и казваме, вътре духът ти в тези свидетелства. Помниш ли си преди време, аз какво ти казах? Не спомням се, ама късно е вече. Така че колкото по-рано разберем, че трябва да инвестираме в придобиване на мъдрост, толкова по-добре. Вижте, мъдростта не се дава даром, както и много други неща не се дават даром. Трябва да разберем, че за да започне процеса на тази промяна, той е тежък и труден, както каза пастор Айно, обаче не е невъзможен. И ние, чрез даването, ускоряваме този процес. Това нещо съм го разбрал от личен опит. Колкото повече и по-често даваш, толкова по-безболезнено и по-бързо се случват нещата. Да, може да не са на времето, когато ти очакваш и по начина, по който ти очакваш, но те ще станат. Обаче правиш ли се оглушки, протакаш ли, това нещо остава единствено за теб. На Бог му е все тая. Дали му ще му дадеш или няма да му дадеш. Други въпросът, че парите са негови. Други въпросът, че ти колкото и да се напъваш, колкото и да се напрягаш, ако той не ти даде зелена светлина, нищо не може да направиш. Дори тялото, което имаме и самия факт, че той е в работоспособно състояние, пак го дължим на него. Така че не бива да забравяме и не бива да имаме собственическо отношение към парите. Защото те не са наши. Ние сме просто като едни настойници. Защото както ги имаме, утре може и да ги нямаме. Но защо трябва да достигаме до тази точка и Бог да насмирява по този начин, за да разберем, че от наша полза е да му съдействаме. Но при различните хора нещата стават по различен начин. Няма готова еднаква рецепта за всички. Еклесиаст 7.11. Притежаването на мъдрост е по-добре от наследство. Какъв интересен стих. Значи, ти можеш да имаш наследство, можеш да получиш някакво наследство, обаче ако нямаш мъдрост, как ще го използваш? Ако умът ти не е обновен и ако сърцето ти не следва Бог, ти ще постъпиш егоистично и ще ги изхарчиш за себе. Сега си спомням, когато
преди така тайно се надявах от някъде да дойдат паричките или от тото. Тото не съм пускал. По-скоро, не, пускал съм, ама може би по някакви други начини съм се надявал, не знам какви точно, но и вече така в ума си ти чертаеш това ще направя, обаче тези пари ги нямаш. Ти просто живееш с някаква илюзия, която те поддържа и те храни и всъщност това е изкривяване поради начина на живот, на бедност, на лишение, на недостатъчност. Така че по-добре да се стремим да притежаваме мъдрост, а пък наследството точно ни дойде като добавка. Така, притча 17. Аз, мъдростта, обичам всеки, който обича мен. И мога да бъда намерена от всеки, който ме търси честно, почтенно, искрено, съвестно и безпристрастно. 18 стих. Аз мога да те направя богат, известен, прочут, знаменит и преуспял. Мъдростта. Не ти сам да се правиш. Аз винаги върша това, което е правилно право и мога да дам големи богатства на онзи, който ме обича. Виждате ли тук какви са условията да преуспееш в материалния свят? Да търсиш мъдростта и да я обичаш. Не само това, има се предвид друго. С една дума, че трябва да живееш живот на почтенност, искреност, нелицемерност. Абсолютно. И да търсиш Бог по този начин. Има един такъв аспект от твоя живот, където просто за теб материалното става не толкова важно, колкото Божия глас, Божието водителство и Божието управление. Чак тогава, когато той види, че сърцето ти не е в това нещо, той ти го дава. И то във времето, в което вече ти не го искаш. Защото си пренаситен вече от Бог. Това става от твоето богатство. Именно. Така че, когато искаме мъдрост, трябва да проверим какви са нашите мотиви. Дали да забогатеем или да бъдем полезни на другите, защото знаем, че в Стария Завет, когато хората търсиха отговор на даден въпрос, къде отиваха? При пророка. Само че отиваха с подарък в ръцете. Никой не си позволяваше да отиде при пророк, все едно ти отиваш при Господ с празни ръце. Спри за малко. Най-скъпото платеното нещо в момента е информацията. Хората плащат милиони долари за съвети. Когато отиш на психолог, плащаш. Затова е. Те са го взели от това. Затова е писано да удостояваш двойна почет. Да не забравяш този, който учи. Този, който съветва и чрез този, който ти е добре. Слушай гласа на пророка и ще бъде добре в материалния свят. Слушай гласа на Бог, ще бъдеш вътрешно утвърден. Но в материалния свят за твоето преуспяване ти имаш нужда от гласа на пророка Исус през човек. И там е писано, че този, който те учи на Божието Слово или този, който те учи да се покоряваш на гласа на Бог и да го следваш, ти трябва да го правиш участник във всичките си блага, не в едното благо. Разбирате ли? Не десятъка, десятъците. От всичките ти благословения, които идват, ти трябва да го правиш участник. Само, че ние, менталитета ни е собственическо отношение. Когато говорим за мъдрост, Библията казва, аз ти уча на мъдрост в кръшното на сърцето ти. Думата за мъдрост, това е видение за бъдещето. Това е някой, който управлява ума ти, емоциите, сърцето, душата ти, финансите. Ако ти искаш мъдрост, ти трябва да приемеш Божието управление в живота си. Ти трябва да приемеш Божия глас, ти трябва да приемеш властта на Бог, най-вече властта на Бог, която има силата да смири душата ти, да е научи на покорство и на послушание.
Сърцето се учи на мъдрост в своята скръшност вътре. Обаче не е лесно на душата да се смири. Не е лесно Бог да разполага с времето ти, с парите ти, душата ти и тялото ти. И ти да не правиш това, което искаш. Пак казвам, че когато ти си преживял водно кръщение и си бил потопен в тая вода, ти умираш за твоя живот, за твоите желания, за всичко твое, за твоето управление и собственост върху твоя живот. Когато излизаш от водата, ти казваш на Исус: давам ти право да изживееш моя живот през моята душа, през моето тяло, тук на тая земя, да бъде волята ти, както ти намериш за добре. И там няма, когато Бог каже нещо, там няма спорене, там няма борба. Там има предаване, въпреки противоречията в душата, въпреки предубедеността, въпреки споровете и бурята вътре в теб. Трябва да отихнеш и да кажеш: да, Господи. И тук се казва, че Той те учи на тая мъдрост, която е по-скъпоценна. С една дума Бог ти задава въпрос: кое е по-хубаво за теб? Аз или егото ти, гордостта ти, алчността ти, похотта ти, твоето желание? Вижте, човек харчи пари, за да може да утеши душата си. Но това е временно. Изхарчваш ги парите, преживяваш някаква утеха и после пак другия път. И ти ставаш зависим да търсиш човешки начини да утешаваш, да успокояваш, да релаксираш душата си, без да разбереш, че Святия Дух е този, от когото се нуждаеш. Но ти няма да го получиш, докато ти го заменеш. И това е за тая мъдрост говорим, която ти казва: не парите, не времето, не приключенията ти, не харченето ти, не това и това и това, ами аз. Докато той не стане аз, докато той не стане мъдростта за тебе, разбираш ли, най-скъпоценното нещо, ти си пропилява живота. За глупост, за безумие, защото мислиш себе си за мъдър. И скажеш: аз ще се оправя с това, аз ще се оправя с това, аз ще направя това, докато има аз, а не Бог. Не преживяваш. И Той те учи на мъдрост с кришното на сърцето ти. Цяла година мрънках, мърморих, недоволствах срещу едни хора, които постоянно ме мамеха, ме лъжиха и ми правиха какви ли неща. И Бог не ме благославяше, докато не дойде, не ме коригира, не ме изобличи, не го приех това нещо и не освободи сърцето ми и на мен да ми олекне. Но пак ще кажа, ти не знаеш какво има в теб, докато не дойде мотиката, лопатата и не започне да копай. Копай чрез ситуации. Колкото повече Бог копай в теб, толкова повече корени ще излизат. На негативизъм, на шизофрения, на лудост, алчност, похот, горчение, нараняване, болка. И това са все скрити неща вътре в теб. Ти си кажеш: аз съм добър човек, аз нямам такива работи. Що не кажеш тогава? Нека светлината ти да дойде чрез различни ситуации, които да ме разклатят, да ме разтърсят, да разкопаят вътрешността ми. И тогава ще видиш кой има в теб. Нали? Точно както каза ти за светлината. Еклесиаст 2.14 казва: мъдростта е като да имаш две добри очи. Всичко двойно. Мъдрия вижда или мъдрия вижда на къде отива. Или още на мъдрия човек очите му са в главата. Глупостта те оставя в тъмнината. Ние всички знаем, че започваме с тъмнината. В ума ни всичко е тъмница. Точно така. Обаче трябва да позволим на Бог да почне да осветява се едно да... Ума ни е като една тъмна стая. И той отваря вратата с едно фенерче. Да. И почва по-малко да осветява. И започва да излизат едни съкровища, които ние сме си ги скътвали, толкова години сме си ги пазили. Но наистина без нашето желание,
без ние самите да пожелаем тази промяна. Няма как това нещо да стане. Без да позволим на Бог да започне да причупва и да очиства и да пресява, да подлага на тестове всичко това, което е в нас, ние просто се оставяме на едно място, тъпчем като едно блато, което накрая ще пресъхне. Ако не позволим на живата вода да навлезе и да изтласка, както казвате, горчевината в живота ни, озлоблението, гнева и всичко останало, с което сме живеели до сега, просто ще се превърнем в едни стари, мрънкащи бабички или дядовци и живота ни наистина ще премине и така. А не се заслужава да си губим живота, защото живота ни е даден от Него. И наистина ние трябва да се стремим да остатъка, който имаме, просто да го изживеем за Него, да прославим Него и когато дойде време да се явим на съд, да се червим по-малко. Екклесиаст 2:20-23 размишлявах за всичкия си тежък и уморителен труд и се чувствах потиснат, угнетен. Когато ние използваме нашата собствена мъдрост, знание и опит, за да постигнем това, което имаме, защо тогава трябва да го оставим на някой, който не е работил за него? Вижте ли парадокса? Това са думи на Соломон. Значи, че се блъскаш цял живот. Трупаш. Идва, взема ти живота и идва някой на готово, който не се е мърнал котренцето и започва да се разполага с тези неща. Това е безсмислено и глупаво. И какво всъщност ще спечелим от нашата тежка изморителна работа? Телата ни болят през деня от нея, а през нощта умът ни е обезпокоен. Значи плода от тая дейност, той е тежък и смъртелен труд. Вижте, той плод остава само за нас. За егоизма ни, за нашата собствена личност. Ние се стремим да се обогатим себе си, за да постигнем някаква сигурност, някаква стабилност, само че в очите на хората, не в очите на Бог. Този плод, той е нетраен и той се разваля. Защото, както казах, може да се натрупа много богатства, но в един миг дойде крадеца да ги открадне и ти няма да разбереш. И тогава ще се сетиш за твоя Бог и тогава ще се смириш, както Навуходоносор. Беше в позиция на цар, на владетел и се наложи да бъде изгонен и да пасе трева. Така че Бог знае как да смирява. И ако, както има един стих, днес ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. И вижте, Бог говори постоянно. Обаче дали гласа и думите, които чуем, ще ни харесат, те няма да ни харесат. Дали ще ги приемем или няма да ги приемем, е съвсем друг въпрос. И аз вас съветвам да ги приемете, защото от собствен опит разбрах, че колкото по-малко се противим, толкова по-добре за нас. И толкова по-малко грешки ще допуснем и толкова ще се спестим мъка, усилия, съжаление, защото има грешки, които наистина белязват голяма част от бъдещия ни живот, но в крайна сметка винаги има надежда. Това, което разбрах е, че винаги има надежда. И Бог винаги дава шанс. Бог никога няма да те забие, никога няма да те смачка, никога няма да те унижи. Напротив, Той винаги до теб, винаги е готов да ти помогне, да ти подаде ръка, стига ти да я приемеш. Така че аз насърчавам и вас съветвам да приемете ръката на Бог, да приемете съветите на Бог, да приемате думите на Бог, без значение, че са горчиви и не ви галят, егото не ви галят душата. Няма как да стане това нещо. Бог работи точно по обратния начин. Така че Бог благослови.